водят до едни авторитарни общества, до един тоталитаризъм, където правата на човека, на личността, на именно равенството, социалната справедливост са абсолютно пренебрегнати. Защо? Защо? Тук в много от есетата, но в есето за социалната справедливост, в есето за равенството, Холокоски прави много интересни анализи. По какъв начин? По какъв начин едни светли ценности биват, когато се опитва тяхната реализация да бъде наложена, отново казвам, чрез някаква конструкция отгорна, води задължително всъщност до тяхното отрицание. Какво означава, казва Холокоски, идеала за абсолютно равенство? Добре, как би могъл той да бъде реализиран? Идеала за равенството е прекрасен, само че някакъв елит ще трябва да го осъществява. Нали? Няма как само да се реализира. Как се реализира равенство? Чрез революцион вся власт съвета. Съветите, които ще реализират най-справедливото общество. Прекрасно. Само че тези съвети на каква корекция подлежат? На какъв контрол? Откъде? Кой? И така идеала за равенството поражда една неотговаряща, не подлежаща на отговорност пред никого комунистическа олигархия, която в никакъв случай не реализира идеал за равенство. Идеала за свободата. Идеала за свободата. Прекрасно е всички да са свободни. Само че можем ли всички да сме свободни, след като всички сме различни и това, което ни развива, са нашите интереси, нашите стремежи, които се опитваме да реализираме. Само че моя стремеж не отговаря на стремежа на Иван и те в един момент се сблъскват. И ние в един момент сме длъжни да ограничим свободата един на друг. Освен това, идеала за свободата много лесно води до анархията. А анархията като политическа алтернатива много бързо и задължително преминава в диктатура. Няма друг път. Няма друг. Освен към свобода обаче, в човешката природа е да се стремим към сигурност. Стремежа към сигурност е остро противоречащ със стремежа към свобода. И тогава идва изкушението на тоталитаризма. Много по-лесно е да плуваш в сиропа на много предвидимото, много убого, много бедничко, много сиво бъдеще, но със сигурничка службица, със сигурничка след 20 години кола и така, и какво ли не. И в моменти на хаос, в периоди, когато като че всичко у нас се руши, хората са склонни да се връщат към желанието за плуване в този много постен, но все пак силен. И ето това е много страшното. И защото напоследък много се идеализира, много се посипва с глазура представата за реалния социализъм. Започва едно много сериозно пренаписване на историята. И се забравя, че тази сигурност, тези очевидни домове, бяха свързани с много други пък неща, които не непременно са ценности на интелектуалеца. Не даже с цензурата, цензурата на ни тормози. Бяха свързани с това, че можеш да имаш 50 квадрата, ама не можеш да имаш 100. И ако имаш 100, не можеш да имаш вила. Или имаш в магазините идентифицирани, не знам си какво всички
всички тези неща, които интересуват и не просто хората, които непременно техните интереси са свързани с духовното, но и хората, които се интересуват от това как да живеят добре живота си. Само, че напоследък се поднася една захаросана легенда за реалния социализъм. И затова тези есета на Колаковски са нещо изключително важно и актуално. Защото писани 80-те години, те всъщност по един много спокоен, толерантен начин показват как всъщност развитието на марксистските идеи задължително води до това, от което много искахме да се измъкнем, а пък сега ни се внушават някакви носталги. И за да си наместим в главата малко категориите, е много добре да почетеме есета, писани по времето на реалния социализъм, които, за съжаление, както казах, стават все по-актуални и по-актуални. И в тези есета, освен това, моите правилни възгледи за всичко, което, както разбирате, заглавието е абсолютно иронично, срещу мисленето на британските нови леви по това време, 70-те години, че, както казах, е намерена панацеята за справедливото общество. Това е марксистската идеология, достатъчно е правилно да се приложи и всичко ще бъде наред. И си затварят очите пред реалиите на социализма. В това есе, което е най-дълго от книгата, Колаковски показва и много примери за несправедливостта, в която се живее, след която се живее в реалния социализъм. Добре е да бъдат припомнени тези примери. Добре е да бъдат припомнени, пред които английските и не само английските леви си затварят удобно очите. Тоест, лансират един двоен стандарт. И въпреки, че още 1971 година, когато е писано това есе, когато Колаковски е разочарован от своите студенти, на които много им се иска да има рецептата, принуден е да отговаря на свои колеги, които го нападат, че всъщност руши идеалите на левицата. Между другото, легендата гласи, че Хабермас, след като се е запознал с Колаковски някъде в Берлин на конференция, коментарът му е Юрген Хабермас, коментарът му е бил: ох, Колаковски е катастрофа за западната левица. Защо? Защото Колаковски е един дълбок мислител, един иронист, който задава въпроси около идеологическите декламации, които по това време са били много разпространени не само в страните на реалния социализъм, но и сред западната левица. Той е един сократовски тип философ. Той кара хората да се замислят около утвърдените понятия. И, разбира се среща с огромна съпротива. Защото, както знаем още от времето на Сократ, хората не обичат да бъдат карани да се замислят. Хората предпочитат лесните отговори и готовите рецепти. Така, и въпреки всичко това, въпреки неговото разочарование от западната левица, Колаковски оптимистично още тогава пише на Томсън, така завършва есето си, перефразирайки или поне пишейки в духа на Шекспир: да знаеш, Томсън, този череп никога вече няма да се усмихне. Имайки предвид социализма, реалния социализъм, идеите на Маркс, довели до тази реализация, са в замик. Те вървят към своя крах. Това е още 70-та година, 71-та година. Много ми се иска на мене и вярвам на Колаковски, че действително в края на краищата, колкото и да се движим тангово напред-назад, не само в България, има едни много странни идеологически пируети в Унгария, Венецуела. Все пак логиката на развитието на
идеите, води до там, че прогнозите, утопията на марксизма все повече и повече бива осъзната именно като утопия. Защото, както казах, в тези есета Колаковски показва, че реализацията на тези ценности, в които вярваме съвършено безрезервно и всеки иска тяхната реализация, същинската им реализация всъщност води до тяхното отрицание. И че те работят, ако са някакви жалони за самоусъвършенстване, за действия в тази посока. Но никога не бива да се гледа на някакъв идеологически конструкт, като на път към реализация на абсолютна свобода, равенство, братство, социална справедливост. Просто защото на тези ценности се противопоставят също толкова изконни човешки ценности и стремежи. И такава реализация не е възможна. Това е все едно да вещаеш Царството Божие. Но за разлика от религията, която според Колаковски е нещо изключително важно за човешката същност, човек да може да вярва. За разлика от религията, където човек се стреми към някакво общение с Бога и вероятно към постигането на някакъв вид такива ценности, но чрез собствено лично самоусъвършенстване, личен път на вяра и по този начин реализира някакви свои потребности. Когато с тези ценности се жонглира в името на някакви идеологически цели, разликата е огромна. В единия случай става дума за реализиране на някаква човешкост, в другия случай става дума за утопия, която, както е известно, всички утопии в крайна сметка преминават в античовешка картина на бъдеще. Много е лесно да намерим корена на злото в частната собственост. Да, наистина частната собственост ни прави алчни, прави ни зли, прави ни прекалено амбициозни. Още Русо е виждал корена на злото в частната собственост. Добре, но унищожаването на частната собственост и преминаването към някаква държавна до какво води. Всички знаем до какво води, както казах вече, до управлението на една безнаказана олигархия. Какво значи олигархия? Искам и се и за това малко тук да поговорим, защото и Колаковски пише в тези за това. Напоследък София непрекъснато се натъквам на равни лозунги: капитализъм равно на олигархия. Олигархия, както знаем още от Аристотел, на Плато, е когато твърде далеч преди капитализъм, когато една малка прослойка управлява само в собствен интерес. Само в собствен интерес. И по никакъв начин не се интересува от благоденствието на държавата и на живеещите в нея хора. Аристотел по времето на Аристотел има примери за изказвания на един олигарх. Не си обичам народа и ще правя всичко възможно да го навредя и изобщо не ме интересува за благоденствието на народа. Ето това е олигархията. Тя може да бъде капиталистическа, но общо взето демокрацията не е нещо, което е добра почва за олигархията. Олигархията може да бъде и имахме пример за това, социалистическа. Също така. Ние дълги години живеехме в олигархичен режим. Идеала за равенство, Колаковски ни показва тук вече няколко пъти позвавам се на това есе, води директно до олигархично управление. Както казах, защото някой трябва да го реализира. Елит, някакъв елит.
Когато през февруари имаше едни много странни и интересни протести, защо странни и интересни? Защото не беше ясно дали са просто социални, дали са политически, какво стои за тях. Аз бях много шокирана от един от лозунгите, който буквално повтаряше вся власт съвета. Тоест някакви съвети обществени трябваше да бъдат формирани и те нещо да правят, те да заменят онова, което ние като модел имаме, този най-демократичен в света модел, или поне най-демократичен, до който сме стигнали човечеството, модела на представителната демокрация. Не модела на пряката демокрация с референдумите, патинската, която манипулираното мнозинство много лесно може да убива своите светли личности, а модела на представителна демокрация, където властите се самоконтролират и така нататък. И изведнъж дойде лозунга вся власт съвета. Много се притесних, много се изненадах. И си помислих колко е важно да изучаваме историята на идеите, да изучаваме това, през което сме минали. И както казва Колаковски, да се учим от историята не как да постъпваме или как да преуспеем, а да разберем кои сме. И да бихме изучавали историята, щяхме да знаем, че това са механизми характерни за ленинския период в развитието на ранния социализъм, които известно е какво водят и известно е какво реализират диктатурата на пролетариата. И ето за измъкването от тези неща са тези есента. Затова да хвърлим най-после от себе си кората на това, което един много ярък руски дисидент наричаше Homo Sovieticus, съветският човек. Съветският човек с неговото примиренчество, с неговото желание за конформизъм, с неговото желание за самостоятелно действие. Съветският човек с неговата ефективност. Ето за това са тези есета. Те са едни сократически есета. Те са есета, които разглеждат всяка ценност във всичките ѝ аспекти и показват по какъв начин прокарването на една или друга, абсолютизирането на една или друга ценност допреди последствия вод. Това е Колаковски в тези есета. Някои от тях са доста философски, но общо взето те никак не са трудни. И ми се иска тук да ви прочета какво казва той за философията. Защото много често задават въпроса, добре, а какъв като философ е Колаковски? Сам за себе си той казва, аз съм непоследователен скептик. Тоест аз съм скептик, но съм готов да повярвам в някои неща. И съм готов да отстоявам едни или други тези. Но културната роля на философията, той казва, се състои не в предоставянето на истината, а в съхранението на духа на истината. Философията никога няма да открие каквито и да е общоприети истини, казва Колаковски. Не бива да спираме да задаваме въпроси за онова, което изглежда очевидно и окончателно. Трябва винаги да подлагаме на съмнение неизчерпаемите на пръв поглед ресурси на здравия разум. Винаги да предполагаме съществуването на друга страна на това, което се счита за безспорно. Ето в това е целият патос на Колаковски. Патос, както казах, още сократовски. Но явно ние не сме мръднали много далече в грешките си, в духовното си развитие от времето на Сократ. И сме склонни да забравяме тези какво означава човек да бъде мъдър. Какво означава всъщност аз знам, че нищо не знам. Ами ето това означава.
това, което току-що цитирах от Колаковски. Че трябва да не преставаме да се съмняваме в това, което мислим, че знаем. И сега искам и си някакви въпроси да оставя време и около това може би може още да си. Толкова убедително и умайно говорите, че човек може дълго да ви слуша. Много благодаря за начина, по който всъщност ни представяте Колаковски. Наистина е страшно актуален с примерите, които вие дадохте, и ми се струва, че би било много полезно такъв тип представяне, дебати да имат много по-широк отзвук от тази малка университетска аудитория в момента, макар че тя е много важна, защото това е нашето бъдеще. Но ми се струва, че наистина е хубаво аудиторията да е много по-широка, много по-богата, по-голяма публика да има, защото въпросите, които поставихте, са много важни. Знаете ли, мен ми се струва, че е добре в малки аудитории. Когато Колаковски, а той е един, между другото, от мастермайндите, или как да кажа, от хората, които изковават идеологията на КОР, на това опозиционно движение, което в Полша доведе до солидарност и до промените, неговата теза е, че трябва съпротивата да върви по малки средища. И постепенно, мрежово да се развиват такива средища. На евентуална съпротива, на мислене. Аз мисля, че по същия начин, понеже наистина от всякъде, не непременно планово, но някак си така се получава, ни заливат с профанация на всичко, което можем да си помислим. Може би има смисъл в някакви малки средища да си говорим за хубави книги. По-малко и постепенно. И дай Боже, някаква такава културна мрежа в България да бъде изградена. Ме ми се струва, че това е, може би е наивно, но е някакси много светла мисия, ако може да се получи нещо такова. Защото нямаме много надежда за бъдещето. И не виждам по какъв начин можем да стигнем до някакви промени, освен така някакви отвътре и някакси от към мисленето да тръгне. Добре и да е малка аудиторията, въпроса да се чуем. Да, разбира се. Имате ли въпроси? Или коментари? Заповядайте. Първо искам да ви кажа, че изобщо не съм аз съм чисто съм икономист. Но винаги ме е занимавала идеята за това на къде да вървим в края на краищата. От тази гледна точка и от гледна точка на всички процеси, които се случват в момента, не се ли получава някакъв метафизичен кръг, в който ние не вървим и спираме нагоре, а сякаш се въртим от един омагиосен кръг. И всъщност вие като теоретик виждате ли някаква действително посока, в която да вървим нагоре, въпреки че ние все пак се въртим. Но идеята е да има онази стъпка нагоре, която да ни води все пак, въпреки че нашия опит, както житейски, така и исторически, отива към едно. Това е единият ми въпрос. И второ, смятате ли, че всъщност има някакъв действително изход от това, че ние сме в момента в хлопката на един груп капитализъм. И всъщност този капитализъм води до идеята отново за някакъв болшевизъм и така нататък. Младите хора действително имат нужда от една идея. И по този начин, отричайки цялата идея на марксизма, какво им даваме ние като едно поколение? Аз съм вече на повече от 40 години и чувствам отговорна към малото поколение, понеже имам и дете на около 20. Така че, какви отговори биха могли да дадем на тези хора, когато ни го питат по този начин? Защото, действително, аз също не виждам изход. Вие виждате ли го?
Така, нека да почнем от това. Ние трябва ли да даваме на младото поколение готови отговори? Значи целият патос на Колаковски е именно това, че няма как да бъдат давани готови отговори. Че ние трябва да търсим отговори. Ние трябва да култивираме дух на търсене и на мислене. В този смисъл ние не можем да даваме рецепти на никого, нито на собствените си деца, така и на студентите си, на когото и да е, за някакъв вид развитие и то по спирала нагоре. Десетилетия наред ни учиха, че по тази спирала нагоре накрая ще отидем в царството на комунизма, където всичко е прекрасно и така. И се оказа, че в края на краищата ние се въртиме в идеологизирайки някакви идеи в тяхното обратно, в тяхното друго. Така че там е работата. Аз не знам какво означава да вървим по спиралата нагоре. Но ми се струва, че ако ние търсим някакво усъвършенстване, то трябва да именно по пътя на някакво вътрешно преосмислене именно на нещата, в които вярваме. А не да получаваме на готово рецепти и да казваме, това е рецептата. Дали това, в което в момента живеем, е див капитализъм? Че е див, да, някаква форма на капитализъм е, но дали другото на това е тази идеология, от която изляза? Аз не мисля, защото всъщност това, че този капитализъм у нас, ако е така, е толкова див, е плод на този безкрайно див и разграждаш всякакви човешки ценности и реален социализъм, който години наред насаждаше липса на уважение към личността. И ето тази липса на уважение към личността резултира в това, което в момента се вижда. Аз така мисля, че всъщност не трябва именно по този писта да търсим отговори, а трябва да ги търсим, не знам, много бавно, много постепенно, мисля, че го казах. Образовайки се, задавайки въпроси. Да, според вас трябва да се търси нещо съвсем друго, а не това, което вече е истинно така. Да. Кристализира някаква идея, която... Да, аз мисля, че не само Колаковски, а и цялата реализация на марксовите идеи показва, че в края на кращата това, че Прометей се превръща в Грегор Самса, не е случайен процес. Или че това, както казва Колаковски другаде, демократичен социализъм е все едно да кажеш пържена снежна топка. Че този род идеологизация просто отрича демокрацията. И аз мисля, че нашата беда е именно, че все още носим много това хомо советикус на гърба си и ние не сме свикнали да сме демократични. Ние не сме демократични един към друг. Не сме демократични в мисленето си. И затова тая реализация на нашата представителна демокрация, която би трябвало да е най-добрия механизъм, изглежда както изглежда. Няма готови отговори, за съжаление. Процесът е труден. Знаете ли, ако щете и това, на нас ни се струваше, че добре, сега ще се отърсим от социализма и веднага ще стане прекрасно. Хубаво става прекрасно в смисъл има Била, има Кауфланд. Да, ама не е толкова лесно. И не Била и Кауфланд са виновни за това, че не е лесно. Защото и такива лозунги имаше в София. Давайте да се махат западните монополисти под формата на търговските вериги. Значи, както примитивно беше мечтата за това да имаш западен супермаркет, което ми се случваше по време на моята младост, така примитивно е да виждаш в този супермаркет, макар че има много рафинирани критики на тема супермаркет, да не споменавам Бодрияр и кой ли не още от много интересни западни мислители, но това е друга листа.
да виждаш в някой, който искал да ме колонизира, също толкова примитивно. Не, според мен път е да бягам именно от този примитивизъм в мисленето. И пътя към това е четене на хубави. Не само. И това. Няма лесни отговори. Да.